една тума чихва. Бата геле. Тормоз терена. Малек по слънце, де. Нищо се не види. Ето е, зад нас съм слънце. А това се намира в околията на Малбучино. И сега ще излядат с опит и с билите ще ги погнат. Дали тормоз на машините, а? Не, от едно гадно татиня. Аз затова го... Като минеш първи път е добре, почнеш ли да го за... Да, става се по-гаден, по-гаден брега се такъв мазен, рохък. То сега ще го вземе на предната, обаче ще си оправи проблем. Оп!